Стояне, завиждаш ли ми? Всеки ден. Особено за прическата. Като се събуде, това е първата ми мисъл. Междуто мерси, наистина се старая. Специално заради тебе се старая, не заради някой друг. Иначе съм дизастър. Огледалото на разума я наричам аз. Да. Днес познайте за какво ще си говорим. За завист. И като традиция в Vox Nihili, любимото нещо на Стоян Ставро е първо да минем през дефиниции. Но преди това, защото знам, че ще избързаш отново да дадеш перфектната дефиниция, нали, то няма както, това е твоето основно нещо. Валю искаше да прочете една много основополагаща история първоначално. Да. Ами, някак си вдъхновявайки се от още от предишния път, когато говорихме за очността, на мен ми хрумна, че има една, може би, интересна притча, която се споменава в Стария Завет, която добре може да ни насочи и да ни даде някакъв ориентир към това как да мислим завистта. Става дума за известната притча за Соломоновия съд, за това, че две блудници живеели на едно място и двете родили деца. Едната вечер едната жена задушила детето си и на сутринта, ставайки, виждайки, че той е умрял, го разменила с детето на другата, което било живо. Събуждайки се втората жена, отивайки, веднага познава, че това не е нейното дете. Между тях избухва огромен, разбира се, скандал. Чие дете е мъртво и чие дете е живо. Те отиват в крайна сметка, стигат до цар Соломон и той издава станалото от тук насетне популярно като израз на соломоновската мъдрост, решение, което е следното. Царя каза: добре тогава, дайте един нож и разделете детето, така че и едната да има дете, и другата да има дете. И в този момент майката, която познала детето си, живото дете, казала: царю, окей, отказвам се от него, нека то да живее, нека другата жена вземе това дете. А другата, обръщайки се към царя, казала: нека да е нито мое, нито нейно, делете детето. Това е притчата. И сега обикновено тази притча може да се чете по три различни начина. Най-честият начин е за мъдростта на царя, която е особена така диалектическа хитрост, как всъщност той, именно целейки да не раздели детето, прави така, че да инициира неговото разделяне. Вторият прочит е свързан с жертвокотовността на майката, която познава детето си и решава да се откаже от него, за да може то да живее. И обикновено тези два прочета са най-популярните. Но някак си те оставят в сянка какво се случва според мен с главния герой в тази история. А главният герой в тази история не е нито жертвоготовната жена, нито царя. Главният герой според мен е другата жена, третият участник, която, забележете, казва: разделяйте детето. Нека да е нито мое, нито нейно. Тоест, след като аз не мога да го имам, и тя не трябва да го има. И според мен този отговор съдържа два ориентира, които са основополагащи за осмислянето на зависта. От една страна, желанието да имаш нещо, което нямаш, нещо, което си изгубил, а другият притежава. И на второ място, злобата. Желанието да навредиш. Желанието, ако ти нямаш това, никой друг да не го притежава. Едно желание, което се канализира по абсолютно разрушителен начин, който притчата улавя невероятно добре в, представете си, този образ на детето, което се разделя между двете жени, за да може и едната да има дете и половин дете, и другата да има половин дете, което само по себе си е нонсенс. И забележете, в тази ситуация се намира човек, не просто майка, се намира човек, който казва: делете детето. Мисля, че това е подходящо за да започнем нашия разговор за зависта. Да. Варо, ти би ли разделил детето? Точно колко деца би разделил всъщност? Нека да почнем от там, защото очевидно би разделил детето. В смисъл 3, 5, 11. Що за въпрос? 24. Бе, те машинно ли ще ги делим?
Трябва да са четен брой. Някаква механизация ще използваш. Механизация на деленето на децата. Трябва да са четен, иначе как ще ги разделиш? Или на три ще ги делиш? Не, ще ги делиш както са ги делили там. А ти знаеш как ги делят в съда, като искат родителски права? През време. Не е по-соломоновски. Да, по някакъв начин ги делят пак. Да. Деленето на децата е не е като умножението им. Така че дай да ги оставя на страна. Да. Обаче аз пък искам да сложа една така, как да кажа, малко подправка за това, че нали, някакси завестта от всичките грехове, за които говорим, тъй като това е поредният ни разговор за смъртните грехове на християнството, е нещо, което един автор в България, един Пелин, е свързал с гения на българите. Нали, ако нещо, някакъв гений се роди в България, той ще е гения на завестта. Като нали, става въпрос за ситуация, в която участва Пенчо Славейков, нали, един Пелин, едно писмо, което е адресирано до Елин Пелин, но всъщност не стига до него, защото Пенчо Славейков го хваща пръв поради една или друга причина, без значение, и го накъсва на малки листчета, ето го деленето. Тук обаче не на две, ами на много малки парчета и го хвърля. След това случайно Елин Пелин разбира от друг, че има такова писмо до него, което е било предложение, тъй като харесали негов разказ да бъде преведен на друг език и публикуван в чужбина. Пенчо Славейков толкова се е досвал, че всъщност това нещо е предложение към Елин Пелин, а не към него, че в крайна сметка изобщо не е предал въпросното писмо на Елин Пелин. Елин Пелин, когато го е разбрал това нещо, е казал това. Ако някакъв гений се роди в България, това ще е гения на завистта. Между другото, това го има и много в поп културата. Нали? Знаем какво се случва с казана на българите, нали, фада. Нали? Същото е. Нали? Пак въпрос на това, аз като го нямам и други, никой не трябва да го има. И ако някой е малко по-способен, нещо, което наистина ни пречи много да постигаме определени резултати, е ние го спираме. И затова още едно така българска следа в тази много важна грехота. Не знам дали знаете, в Хасково 2014 година, мисля, че имаше паметник, който се казваше българския икар. Това е един човек, икар очевидно, на вариация българска по българина, разперил крила и две ръце, които са го хванали и не му позволяват да лети. Двете ръце, които държат също тези две ръце, които ги има и в около казана или в казана на българския ад. Така че бих казал, че днеска темата ни наистина не е толкова философска, колкото е изключително практически насочена. Да? Защото не знам, ти започна с такъв въпрос към мене, но честно казано, аз съм усещал и съм виждал невероятно грозни сцени на завист в живота си, който не е той, кой знае колко голям и богат на опит, но все пак съм виждал невероятни сцени на завист и наистина, просто за мен това наистина граничи с гений. Гения на... Но ти все пак не ми отговори. И тук само в първоначалния ми въпрос, нали? Ти завиждаш ли ми наистина? Мисля, направи го като шега. Ама в крайна сметка, завиждаш ли ми? Или завиждаш ли като цяло пълно в ежедневието? Слушва ли ти се наистина да завиждаш? Да, случва се, да. Случва се. Сега въпросът е за какво по-скоро трябва да. Със сигурно ти завиждам за нещо. Сега въпросът е да помисля върху за наистина какво. Наистина ли? Как не? За мен има завистта градуално усещане. То не е, как да кажа, или го имаш, или го нямаш. Тоест, плюс това, ние ще говорим повече за негативите, които със сигурност са изключително тежки като последици на завистта, но в него има в това усещане, чувство или както го нарека, има и някакъв позитивизъм. Може би, не знам дали с него трябва да почнем, но действително за мен завистта дава възможност. Той е двигател, нали, на базата едно сравнение. Те вкарва в някаква конкуренция с другия. Тоест, ти можеш да използваш завистта като двигател, за да постигнеш поне резултати. Нали, някой смята, даже че завистта е в основата на прогреса едва ли не. Тъй като завиждам на други, аз искам да имам повече пари, повече, по-добри коли и т.н. Едно състезание, в което растежът се превръща в основен критерий за успех. Нали. Но то е състезание, нали, как кажа, с голяма доза нещастие, защото ти винаги, ако се сравниш с някой друг, няма да си колкото него, което означава, че ако това е начинът, по който се опитваш да станеш щастлив, със сигурност ще загубиш доста от времето си, ако не и целия си живот. Така че в завистта има някаква доза от нея, може би е здравословна. Тоест, нали, това сравнение, да кажеш все пак като сверка с реалността. Абе, аз се чувствам много добре, ама дали е така наистина? Я да погледна в съседа, какво се случва там? Ах, там е по-добре, бе, нещо явно аз не правя. Но въпросът е какво се случва там. Обикновено завистта, след като направиш това сравнение, те кара не толкова да си щастлив и ти, тоест да постигнеш това, което искаш ти, а да постигнеш повече от това, което другия иска, с което измества искането и до някаква степен почваш да искаш той да бъде, да няма това, което има.
но негативен. Аз съм съгласен с това, което каза Стоян. Може би ще стигнем до него, да, действително, все пак да не забравяме, че има една такава, как да кажа, една особеност на организационната култура или възможност да се проектира определена организационна култура, в която, да кажем, се излъчва служител на месеца, неговата снимка се поставя на видно място в офиса, афишират се бонусите, които примерно той получава и така нататък, с което се стимулират тези идентификации, които се правят, които трябва да се направят от служителите с този, който е изтъкнат като пример, но същевременно и постоянно всъщност се напомня по един имплицитен начин за техните несъвършенства, за това, че те не могат да го достигнат. И по този начин се създава един особен опит, който в крайна сметка трябва да си кажем е опит в случая на монетаризиране. Той е опит на някаква форма на експлоатация. В смисъл такъв да може да се оползотвори по възможно най-добрия начин човешкия ресурс в случая от страна на служителите. Тоест от страна на фирмата, на ръководството, на менеджмента към служителите. Но това през съревнование по-скоро. В смисъл това зависта може да е последствие. Така. Това, което казах и това, което има отношение към това, което Стоян каза, но аз действително не мога да си представя зависта без желание за разрушение на онзи, който притежава това, което аз не притежавам. За мен това е зависта в същинския смисъл на думата. Ще стигнем до това, тя е много важно преживяване, много важно състояние, няма да го нарека дори емоция, за образуването на аза и изобщо за начина, по който ние се интегрираме в социалния свят и най-вече начина, по който ние се свързваме с самите себе си и с другите около нас, нашите така наречени себеподобни. В този смисъл за мен завистта наистина е формиращо аза преживяване, преживяването на завист, то е фундаментално и има много дълбоки корени, които разбира се отвеждат, да кажем така, до детството и до ранните години. Но тя има много важно значение за формирането на характера. Оттам насетне тя има огромно и социално значение, разбира се, за структурирането на социалните отношения, както ще видим. Но пак казвам, трудно ми е да си представя завист, която е лишена от желанието да изпъкнеш, но да изпъкнеш на цената на отнемането на онова, което другия притежава. Няма нужда да липсва този деструктивен, защото сега знаем колко е модерно с тези нови технологии, които те имат разрушаващо, изграждащо едновременно въздействие върху това, което съществува. Тоест, със сигурност има такова желание за деструктивност. Но то може да бъде в някаква степен овладяно, нали, т.е. да не излезе, да не се обективира и едновременно с това да инициира някакъв опит да настигнеш другия. Т.е. може да се преработи според мен по някакъв начин. Нали? Наистина, със сигурност ще има желанието да унищожиш това, което другия има, а ти нямаш, но това желание може да бъде блокирано по някакъв от свръхаза или канализирано по някакъв начин, да, и използвано за това смисъл, това, което Стояне ти предлагаш, се помества в една много така основна определяща парадигма за отношението към страстите. Да. Родена или най-вече развита през просвещението и нататък, която ни казва, че всъщност страстите подлежат на окултуряване от цивилизацията, гражданското общество и така нататък. Впрочем, една линия, която ние често следваме самите ние в нашето говорене. Аз го разпознавам този тип подход в това, което ти казваш и в някакъв смисъл мога да се съглася. Да, но пак казвам да те конфронтирам с примерите, които ти не спомена, но се позова на това, че ти самият си стал свидетел на невероятни сцени на завист, аз също, и си давам сметка за това, което Ларош Фуко казва, например, впрочем един мисли от просвещението, той казва, хората обикновено може да се случи така, че те се гордеят с всички свои ниски страсти, но сред тях има един, с който никой не се гордее. И това е завистта. И това го казвам именно в контекста на това, че няма ли някаква много сериозна междина, няма ли някакъв много сериозен разрив между това, което ти казваш, т.е. това е възможност да култивираме завистта, да я използваме завистта през конкуренция или през нещо друго и онова, което нашият личен опит демонстрира. Нашият личен опит. Защото ние постоянно включително преди няколко дни с наградата на Георги Господинов и така нататък. Ето аз това мога да го кажа. Аз казвам този пример и той е много, много показателен за самия мен, защото аз, както всички знаят, за които близки хора, аз не съм почитател на естетиката на Георги Господинов, но си давам много ясно сметка за това. Но онова, което избликна срещу неговата голяма и безспорно заслужена награда, не беше съпротива срещу естетиката му, а беше онова, което е най-долнопробна завист.
балканска, българска завист. Байгани, това искам да ти, така е, това искам да те конфронтирам. На думи не звучи ли по-добре, отколкото е на практика? Ами, по-скоро дава някаква надежда, защото за мен всички тези 7 гряха, за които говорим, някак са неизкореними. Не мога да кажа, че тук седа аз, нали, казвам, от тези 7 гряха имам само 3. Нали, смисъл, и 7-те ги имам, със сигурност. Нали? Тоест, не мога да избягам от тях, нали, по никакъв начин, така че те са в мен. И от мен зависи по някакъв начин да работя с тях. Ако кажем, че това винаги във всички случаи корабокрушира до, нали, това, което видяхме, нали, в тази ситуация, в която български автор за първ път беше награден с изключително висока награда. Защо няма, между това също е било разговор между хората, литератори в България. Защо няма Нобелов лауреат в България? Нали, смисъл, това е пак резултат на двете ръце, които държат. Нали, кои има, няма, те ще го спрат, българския кар. В този смисъл наистина е грозна картина и има разрушителен ефект, но надеждата е, че все пак не сме всички такива, нали, и се борим със собственици демони, грубо казано. И тези демони могат да стоят в нас и да създават, защото те наистина голяма тяга създават. Нали, както знаем, нали, те по някакъв начин могат да бъдат изтласкани, могат да излизат сублимирани, може да отидат да се... Тоест, ние водим борба с тях. И аз смятам, че в тая борба понякога можем и да постигнем някакъв смислен резултат. Тоест, нали, наистина мога да се мотивирам и да направя нещо. Само че, да. Тук междуто съвсем една страничен коментар. Смисъл, за мен е, причината изобщо да те питам в началото за зависът е, тъй като аз по-скоро не бих казал, че това е нещо, което поне от моето субективно негледаще, че често срещам. Мисъл, по-скоро не бих, може аз да не съм добър. Хората около самия теб. Може да не съм добър в идентифицирането на това нещо. Не ти завиждат, искаш да кажеш. И като цяло не виждам тази динамика да е някаква много основополагаща. Затова, когато казваш, че нали, това е някаква ключова българска компетенция, нали, да завиждаме, по-скоро смисъл е ключова компетенция да скатаваме. Това го виждам много повече, отколкото да завиждаме. Не, че нещо. Не знам дали са сравними изобщо. Но тук ми се иска, така и така говорим за любимата ми дума, нали, продуктивността на зависта. Нали, когато говорим за... Всеки порок продукт. Естествено, комодификацията, нали, на пороците ми е любимото. Когато говорим за това нещо, може би през някакъв пример може да минем и да видим дали наистина е конкретно само негативно, деструктивно и така нататък. Нали, това, което ти твърдиш, сега ще си измисля два примера, които няма са перфектни, естествено, но да си представим, ето съседа има нова кола, нали, ти отиваш, излизаш, гледаш гаража, новата кола и направо ти бълбука тук и си такъв, нали, дахше му, нали, неща, нали, минаваш с ключовете, нали, цялото това нещо, окей, това е негативна завист. Същия пример, само че отиваш, гледаш някакъв пичага с някаква нова кола и си такъв, и аз искам си взема нова кола. Мисля, не изпитваш нищо негативно вътре, но паралелно имаш желание за това нещо, ти имаш желание за нещо, което той притежава. В този случай, според това, пак е някаква форма на завист, но тук няма, не искаш той да се блъсне утре с тая кола, не искаш да ходиш да му навредиш, не искаш да търпиш те ти под някаква форма и така нататък, просто го искаш това нещо и това нещо може да те накара по начин, по който свързано с твоето желание, изцяло свързано с това, че ти си го видял и искаш това нещо, да ходиш да го придобиеш. Да, обаче аз бих те конфронтирал, защото ако го кажем по начина, по който ти го казваш така, изглежда, че приравняваме желание и завист. А според мен двете са фундаментално различни. Ако аз видя, че ти имаш нещо и те питам, откъде си го взе това нещо и ти ми кажеш, откъде, и аз казвам, еди къде си, аз казвам, добре, аз отиваш си го взема. Каква завист има тук? Тук има или дори ако аз много искам да имам някакво нещо. Ако аз много искам да придобия пари, слава, хубави жени, хубави коли, нещо такова, това все още не е завист. В този смисъл, според мен, трябва да уточним три полета и три понятия. Едното е понятието завист, другото е понятието ревност, jealousy, онова, което на английски нарича jealousy, но то ние го знаем тривиално, просто като ревност, най-вече в смисъла на брачна, сексуална и така нататък ревност, но всъщност то е свързано с това, което се нарича и да си ревнив, не просто по отношение на съпругата си или партньора си, но да си ревнив по отношение, да кажем, на достоинството си, по отношение на репутацията си, по отношение на нещата, на които държиш. Тоест, да имаш отношение на страх от това да изгубиш нещо, което притежаваш. Нали? Това е ревността. Да те е страх, да се страхуваш от загубата на връзката между теб самия и нещо, на което държиш. Защото тази връзка е заплашена. В типичния случай, сексуалната или романтичната, в кавички, ревност е точно това. Нали? В кавички. От трета страна, простото желание.
онова, което се нарича longing, простия купнеж. Нали? Той също трябва да се разграничи, защото купнежите са някакси, поне аз ги чета, доста по-общо, доста по-генерално. Нали? Искам да имам нещо, искам да имам. Но това не е опредметено и не е по-точно казано, не е канализирано през фигурата на някой друг. За мен, сега го казвам така, после ще кажа и нещо друго, за завист трябват задължително двама, и даже не задължително двама, но трима. Защото този, на когото завиждаме, се ползва с нещо, което някой трети му го е дал. И всъщност отношението е между мен и третия, между които двамата стои история. Имаш предвид, или? Да кажем статус, да кажем нещо, аз затова го казвам. Uh-huh. След малко ще дам пример, имам точен пример, но това искам да ти кажа, да го разговорим така. Завист, ревност или ревнивост и купнеш. Защото аз трудно ми е да помисля, че има такава завист. Виждам просто новата ти кола и казваме, аз отиваш си купи, отивам и си купувам. Нали? Къде е завистта тук? Между другото, за тая благородна завист, нали? Благородно ти завиждам. За мен е много чист пример на лицемерие. Защото... Между другото, Кант, извиняй, че те прекъсвам, Кант е категорично против, и той казва, във всеки един случай, в който ние казваме, че завиждам на някого за семейството ми, така-така, все едно, че е нещо нормално, казва Кант, човек да изпитва завист, което за него категорично не е. Това е един от най-отвратителните човешки пороци. Ами... Не за пръв път съм в противоречие с Кант, така че няма проблем за това, но така или иначе, за мен наистина. Да. Чак до там. Но да, за мен е много важно наистина тая злоба, за която може би по някакъв начин каза и Валя, но не експлицитно. Защото желанието, когато е свързано с злоба, то почва да върви, така да кажа, да припада към завистта. Защото това, че аз желая нещо, което някой има друг, само по себе си не е завист. Аз смятам така. Наистина, това е нали, някакво желание. Ето, продава, това е даже цялата ни търговска, целият пазар, нали, се гради на това желание. Нали, не е толкова, как да кажа, не е порок. Не е още повече пък смъртен грях. Нали, желанието. Нали, то е това, което осигурява динамиката на нашите отношения. Така че, когато обаче това желание бъде свързано с злоба към конкретен човек, така се каже, ad homine. Нали, защото завистта не е просто желание с обект, нали, имам към еди той си обект, искам да го имам. А то е злоба, т.е. то е някаква интенция негативна към определен субект. Нали, който не знам, има нещо, дали, което нямам аз. Да, и да което кажем. Някой трети, окей, го признава, да речем. Да. Но това вече е, нали, някаква ситуация. Тоест, желанието е по-скоро обектно насочено, докато злобата, която стои в основата на завистта, е субектно насочено. Тя е ad homine. Аз към точно този човек, нали, да бъде лишен от нещо и той да страда. Защото има едно желание, това да страда той. Нали, даже ние си говорихме тук преди да почнем разговора, на тази маса стояха едни хора и играеха на една игра, която беше свързана с коопериране или опити за измама и така нататък. Всъщност всичката тая теория това за играене... Търговия му викаме. Ами, да, но гейминг, геймификация, за това как да играеш така и как да взаимодействаш с други, че да печелят всички win-win ситуации. Всъщност цялата тая работа наистина се разбива от тая злоба, защото тя е ирационална. В нея няма рационално, така как да кажа, желание да постигнеш някакъв резултат. Тоест няма продуктивност. Това, което ти търсиш. Нали? Да. Аз искам просто той човек, който има тази кола, да умре моментално. Или колата му да се избухне. Нали? И това ще ми е голям кеф. Нали? Това е смисъл на живота ми. С какво ще се случи с мен, няма значение след това вече. И имам един пример, между другото, който според мен е ужасно сладък. И ще разкажа вица след това. Преди, да знам, при два месеца, прямо минах там през един парк и две деца на детска площадка, едното стои и яде нещо там, не помня, сладолет ли беше, някакво дребно нещо, стои и го яде, другото стои и го гледа, ма стои и го гледа в лицето, пиво го гледа половин минута, нещо такова, ми се стои и цикли, и това какво направи, нещо се разсея, го изпусна, и само това като видя, като го изпусна, и като се усмихна на другото лице, се направил като как грейна, почна му се смее, неонова ревна и така нататък, но беше просто перфектно, разбираш, едно беше като режисирано. Нали, просто изпитва, ти виждаш, че това другото дете изпитва безкрайно количество удоволствие. Нищо не е явно сладолет, нали? Не, ето, няма, ето, не е свърши, просто чудо искал от това сладолет. Да, но обаче, не е важен сладолет. Да. Ох, как го изпусна това сладолет, перфектно направо. Да. Беше много красиво. Ето, примера, който ти даваш, демонстрира добре
тази страст на завистта, която предшества ставането на субекта и която в някакъв смисъл ни разкрива много за това какво означава да си човек. Какво означава да си аз, какво означава да имаш отношение към някой друг, какво означава ти да живееш за това отношение и как ти интерпретираш това отношение и съответно какви са ползите, които изличаш от това отношение за самия себе си. Аз щях да дам един пример с разказах вица преди да започнем на Стоян. Един французин, един англичанин и един руснак хванали златната рибка. Тя, разбира се, им казала да си пожелаят нещо, което някакво желание, което тя ще изпълни. Англичанин казал: ами аз, моя най-добър приятел, има чудесна вила, която има лозе, има страхотно така градина. Аз искам по-голямо имение, с по-голямо лозе, с повече възможности. Златната рибка, разбира се, му изпълнила желанието. Французина казал нещо от рода на: ми, моят еди кой си колега има страхотна жена, има страхотно семейство, желаят много добре, но аз искам още по-хубава жена да имам, с още повече деца. И златната рибка му изпълнила, разбира се, желанието, всички щастливи, доволни, накрая дошъл ред на руснака, който дали е руснак или българин или това, както казахме, не, това няма значение. Да, балкански. Балка може да е и така, широка е славянската душа. Дошъл ред на руснака и тук казва: абе, моя съсед има тук една крава. Златната рибка стои така вече и не чака. Ми тая крава дава страхотно мляко, много мляко. Това мляко става най-хубавото сирене, най-хубавата сметана, най-хубавото масло се бие от това. И златната рибка се каже: добре, пич, добре, какво за тая крава? Еми, е така, искам да я няма. Е така, да я няма тая хубава крава, да я няма. Сладоледа. Същата работа като сладоледа. Нека да кажа нещо и фруидиско малко. Време. Време е. Много се въздържах от анализата. Че е много въпроси вече. Много се задържахме без да сме намели анализата, но вижте, трябва да е ясно, че трите големи фигури на анализата в 20 век, Зигмунд Фройд, бащата основател, Мелани Клайн, Жак Лакан, по различни поводи са имали възможност да говорят за това какво е завистта, да интерпретират феномена на завистта, при това да го интерпретират в определено фундаментален ключ. Фройд цитира в своето произведение от 20-те години на масова психология и анализ на Аза, цитира случката с Соломон, като доказателство за това, че всъщност в човека няма никакъв стаден инстинкт, никаква социалност, която е вродена. Една теза, която английските антрополози от края на 19 век отстояват в случая и в началото на 20 век, в случая той влиза в полемика с един Уилям Тротър, който има книга за стадния инстинкт от човека, което всъщност представлява вариант на Зоон Политикон, тази известна фигура на Аристотел, която обаче е прекарана през антропологията и през биологията. Виждам, просто чакаш да си свърши изказването, но какво казва Фройд? Какво казва Фройд Любо? Той казва, че всъщност не, у човека няма никаква социалност, изначално и вродена, и тогава, когато у човека се появява някаква социалност, някакво чувство на общност, то се появява като трансформация на една първоначална завист, която за сметка на това е налична у него. Тази завист е, разбира се, завистта на по-голямото дете към по-малкото дете. Завист, която води по-голямото дете до това, то отначало да се отнася изключително недружелюбно със своето по-малко братче, да се опитва да саботира по всякакъв начин отношенията на майката с него. Но завист, която, както Фройд казва, в един момент трябва да се пречупи. Защото в един момент детето разбира, че не е в негова полза да саботира отношенията на по-малкото братче, защото му се карат. Родителите му се карат. Те казват: тия се държава така с брат ти, нали? Могат да го набият, могат да го нагрубят и така нататък. И това е момента, в който по-голямото дете пречупва, така да се каже, тази първоначална завист, или по-конкретно казано, той я трансформира, прави нещо, което се нарича реактивно образуване, и я преобръща в какво? В, идентифицирайки се заедно с другите деца, в, както Фройд казва, в детската стая, в едно чувство на общност, в едно чувство на равенство, в една ситуация, в която всички трябва да бъдат равни. Никой не трябва да изпъква
на другия. И тук ще си позволя да цитирам един отказ, който е много-много важен и показателен според мен. Интерпретацията на този феномен, на това, което се случва в детската стая, което може да ни насочи към това да видим по какъв начин от зависта всъщност може да проистекат неща, като да кажем правото и чувството за справедливост и изобщо идеята за право и за човешки права също така. Защото ето какво казва Фройд. Това, което по-късно се проявява в обществото като общ дух, не крие произхода си от първоначалната завист. Никой не бива да се стреми да изпъква, всички трябва да имат едно и също и да бъдат еднакви. Социалната справедливост означава сами да се отказваме от много неща, за да принудим и другите да се откажат от тях. Или, което е същото, да не могат да ги изискват. Това изискване за равенство е коренът на социалната съвест и на чувството за дълг. По неочакван начин то се разкрива в страха, забележете, на сифилистиците от заразяване, който психоанализата ни помогна да разберем. Страхът на тези нещастници произлиза от силната им съпротива срещу неосъзнатото желание да предадат заразата си на другите, тъй като е несправедливо само те да са заразени и лишени от толкова неща, а другите не. Същото ядро има и чудесният анекдот за Соломоновата присъда. Щом на едната жена детето е умряло и другата не бива да има живо дете. По това желание се познава изгубилата детето си. Следователно, социалното чувство почива върху превръщането на едно първоначално враждебно отношение в положителна връзка от типа на идентификацията. Тоест, забележете по какъв начин и колко гениален е хода на Фройд, малко ничиански бих казал, опитвайки се да разкрие зад едно чувство на социална справедливост, над права, на говорене за права, на кои щете институциите на правото и на правосъдието, да разкрие трансформацията на едно същност потиснато и в случая реактивно преобразувано чувство на първоначална завист на детето към по-малкото дете. Което, между другото, е абсолютно свързано с това, което чаяте питам. А реално имаш субективното възприятие за някаква несправедливост, за някакво неравенство, което е някакъв реквизит, за да имаш съответно завист, така ли? Ами, там е въпросът, че дали всъщност можем да разделим винаги между чувство за несправедливост, която е извършена по отношение на мен, и завист. Впрочем, Хелмут Шок или Штрок, ако не ме лъжи паметта, един известен следовател на феномена на завистта, социолог и антрополог, въвежда и нещо като критерии, кога може да направим разлика между завист и несправедливост, на която сме били жертва. Той казва така, когато ние премерим отвън навътре ситуацията и видим, че тя отвън навътре изглежда и демонстрира признаци на неравенство и на несправедливост, тогава означава, че действително става дума за неравенство и несправедливост, на което ние сме подложени. Когато обаче се оказва така, че всъщност само аз твърдя, че съм жертва, без обаче нищо обективно да не може отвън навътре да бъде измерено по този критерий и да сочи към това, че аз действително съм жертва на това, става дума за завист. Но това, дали го приеме този критерий или не, е се тая. Въпросът е, че е много важно да видим, и аз адресирам към Стоян, кога завистта се преоблича по начина, по който Фройд казва, в чувството на това, че всъщност не аз завиждам, а просто срещу мен е извършена несправедливост. Лично на мен това, което ме притеснява, че изравняването става надолу, така да се каже. Тоест, отказваш се от някакви неща. Да, т.е. ако има някаква разлика, да, именно. Изравняването е надолу. Завистта е големия изравнител. Да, но надолу, пак надолу, казвам, защото можем надолу да изравним и нагоре. Да го вдигнем нагоре. Тоест, има, точно това е, според мен, тая злоба, наистина, за която става въпрос, негативната част на завистта, нали, в която по-добре всички сме бедни в една комуна, отколкото, нали, да има богати. Нали, защото те богати, откъде на къде са богати? Нали? Поради каква причина? Тоест, по същия начин, по-добре всички да сме глупави, хайде да не използвам друг, отколкото те има някакви много умни. Те пък откъде на къде са толкова умни? Нали? И пък по-добре всички да не можем да пишем, нали, хубави неща, литература, отколкото да има едни, дето имат букър. Еми сега откъде на къде? Не, окей. Тоест, нали, да, това изравняване надолу според мен обаче, нали, действително може да бъде някаква форма на право,
но то е по-скоро насилие. Това е подравняване на, на едно дърво, защото нали, цъфна го на едно място, но никъде друга не е цъфнал, ще го отрежем, защото надразне. Нали, според мен, разбирам какво иска да каже Фройд, той и тук е много проблематичен в това, което иска да каже, както и на много други места, но според мен в правото, дори да е имало такъв импулс самото начало, по някакъв повод, защото правото не е все пак психоаналитичен феномен, нали, тази част от живота на детето би могла да бъде използвана, за да бъде то вкарано, така да се каже, посветено на правото, да влезе в правото, но със сигурност правото има по-различен, как да кажа, социален контекст. Или поне някакси има по-голяма претенция от това да реши проблема с завистта. Защото, нали, да речем, правото не винаги изравнява. Нали, то напротив признава, то изравнява само във възможностите, но не и в резултатите. Mm-hmm. Нали, тоест, то не казва, че, нали, всички имат право на 200 лева заплата. Нали, смисъл? И поради това, тоест, не бих казал, че правото е съюзник на завестта. Дори да е някаква форма на преобръщане на това чувство, нали, и превръщането му в продуктивно. От друга страна, Стояне, ние с теб имаме един спор, ако си спомнеш, за това правото дали е възниква, кой дял на правото възниква първи, гражданското или наказателното. Аз, ако си спомняш, настоявам, че наказателното право, ти настояваш, че е гражданското право, разбира се. Обаче забележи, че гражданското право и гражданското правните отношения всъщност в огромна степен се базува, особено в твоята частна, тясна специалност, една от тясните специалности, вечното право, се подхранват от всевъзможни форми на завист, конкуренция, щения, които нещо, което други иска, което аз искам да иска, затова му правя мръсно или претендирам за нещо, което не е мое. Да, има злоупотреби с права, между другото, и които може да са на злобна основа, така скажем, но според мен в този спор, дали е наказателното или гражданското, аз бих казал, че трети печели. Нали? Това е публичното право. Обикновено, нали, той ето държи властта, който определя публичното. Това е наказателното е част от, нали, да, публичното. Е, така е, но публичното, нали, административното бих казал даже. Така че те ще според печели. Това ти е нова теория. Двамата се караме трети печели. От сега измисли тази теория. Това е факт, така го погледна. Така че, да. Само да ви върна все пак към това, което Валю каза, тъй като според мен това е полезно място, през което да направим някакво разграничение, дали наистина до някъде е зависта, дали след това е примерно просто несправедливост. Нали, отново, полезно ще да минем през пример. Сега да кажем, ако имаш човек, който ти е, да, примерно, минимална работна заплата, нали, живее под наем, тега в живот, нещата не се случват перфектно по начин, по който той си представя, и пак имаш пример, ето го съседа с новото Мазарати, мамата си трака. Нали, смисъл там, пари, неща, нали, цялото нещо, портфолиото неща, където съответният човек иска. И след той отива и той изпитва абсолютно негативна емоция спрямо това нещо, нали, той го иска това нещо, той го иска по грозен, долен, ниш начин. Нали? Той иска да го придобие. Нали? Той ще отиде, ще му надраска колата, ако трябва, и така нататък. Без оглед на това нещо, дали човека по един или друг начин е придобил това имущество. В смисъл, той може да го придобие вследствие на компетенции, вследствие на работа и така нататък. Може да и по наследство. Може да е наследство, може да е бил някакъв ужасен нали, гангстър, който е избил нали, там половината квартал, за да се нали, облагодетелства. Тоест, в крайният резултат, ние просто имаме някаква концентрация на блага, която е много повече, отколкото при първия човек. Нали, и ако минаваме през призмата на това, че нали, трябва да има равенство, не може хора изобщо да имат мазератите. Това не е окей. В смисъл, не може да има мазератите, защото няма как всички си ги позволят. И оттам нататък, това неравенство ли е? В смисъл, това несправедливост ли е спрямо първия човек или все пак има значение пътят, по който е стигнато до това неравенство? Не, разбира се, че има значение пътя, по който е стигнат, но. Аз и мисля тук, че по-скоро да го погледнем чисто субективно. Нали, никой няма да си признае, че е жертва на завист, т.е. че изпитва завист, т.е. даже не жертва, че е агент на завист, всеки ще каже, че всъщност той е жертва на несправедливост. Той е пасивен и така го е застигнала съдбата. Обаче, забележете, според мен завистта е, и аз се опитам след малко да го кажа нещо повече за това, тя е нарцистично отношение. Има отношение с... Има отношение към нарцистичната структура, към нарцисизма като феномен. Аз и в предварителния разговор го поставих този въпрос. Възможно ли е да завиждаш на някой, който е в някакво отношение безкрайно далечен от теб? Безкрайно различен от теб? Поставих въпроса, мога ли аз да завиждам на Бил Гейтс, например?
изглежда странно. В смисъл, замислете се как ние говорим за завистта и как завистта функционира в ежедневния ни език. Или нещо друго. Може ли мъж да завижда на жена? Да кажем, ако двамата, дори двамата са на една и съща, на подобни, на сходни позиции, може ли мъж да завижда на жена? Изглежда някакси, не че не е възможно, но изглежда странно и заслужава премислене. С това искам да кажа следното. Има едно фундаментално отношение на уподобяване и идентификация, което ни казва, че ние сякаш, от което следва, че ние като че ли можем да завиждаме на онези, които чувстваме близки и онези, които са близки до нас. Независимо дали пространствено или в някакъв друг смисъл. Когато ние даваме честия пример с съседа, съседа може да е много различен от нас, но той е близък чисто пространствено. Той е тесен социален кръг под някаква форма. Точно, под някаква форма, да. Което ни препраща към това, което казва Фройд, защото забележете откъде тръгва Фройд. Фройд тръгва от изначалното отношение на детето първо към майката и после на детето към другото дете. Отношенията в детската стая, които са близки отношения. После и Лакан ще каже нещо подобно. Тоест, завистта не започва ангро. Тя не започва с голям мащаб на хоризонта на цялото социално. Тя се ражда в най-нишките, в най-нишовите и в най-примитивните отношения между човешки и интерперсонал. Затова аз си мисля, че можем да завиждаме на онези, които по някакъв начин разпознаваме като подобни на нас, но като почти подобни. Тоест има нещо, което превърта цялата работа. Той е същия като мене, бе, на същите години, почти същото образование, същите това, на една и съща улица живеем, колеги сме в университета, той беше в съседната група, и двамата завършихме, и аз отличник, и той отличник, и какво стана така, и двамата адвокати, той кара Мазерати, нали, пък аз стоя и си чудя как да вържа двата края, нали, и двамата сме адвокати, и двамата се, това обаче гледай какво нещо, нали, тоест почти подобен. Ама това почти е камъчето, което преобръща колата на завистта в този случай. По съседство, така да се каже, завиждаме. Да, действително, това показва отношението ни към звездите. Нали? Смисъл, ако гледаме по телевизията в Холивуд някакви хора, които карат кито и да било коли. Точно така. Напротив, даже може да ги боготворим. Ще кажем, точно така. Голяма работа, тия страшни са, но няма да им завидим. Нали? Да. Защото наистина там залога не е нашия живот. Там е по-скоро някакво представление. Докато тук, нали, когато живея до този, и аз тръгвам с Трабанта, па той с Мерцедеса, нали, очевидно имам някакъв проблем. Защото той ми го натрапва. Нали? Той влиза в моя свят и ми показва, че аз нищо не ставаме, едва ли не. Тоест тук въпрос на самочувствие, не? Дори не само на някакъв нарцисизъм и на това, че аз всъщност съм голям загубена в крайна сметка, след като той може и е до мене. И затова знаете, че нали, тези, които се преместват в такива жилищни комплекси, затворен тип с много високо ниво на поддръжка на общите части, макар да получават по-големи доходи, се чувстват по-нещастни. Нали? Да. Но се чувстват по-нещастни. Стигнахме до етажната собственост. Винаги. Как ти етажната собственост? Тъй като ми можем да свършим вече. Между другото, трябва да прекъснем бокс Нихили етажна собственост. Това е. И Кант. Нали, смисъл, двете трябва са. И дефиниции. Но не, наистина, това е едно сравнение, което ти правиш в рамките на жизнения си свят, нали? За да има някакъв залог за теб. Нали, а не е абстрактно сравнение. Нали, по принцип, някой е живял, ако на моята възраст е имал или какво си. Голям статистика. Нали, или някакъв любопитен факт. Но когато е част от жизнения ми свят, този човек ме дразне, той е като Цири. Нали, той ми вади очите. Нали, аз трябва да реагирам по някакъв начин. И обикновено просто трябва да го залича, да го махна от моя свят, за да живее спокойно. И затова е много, много опасно. Нали, наистина, по-скоро, ако търсиш щастие, е опасно и няма да го намериш. Ако наистина търсиш щастието, като се опитваш да влезеш все по-богати квартали, и по-богат, защото там сравнението може би няма да е в твоя полза. И това между другото обяснява един от причините, защо програмистите живеят добре в България. Защото се сравняват с много ниски критерии, това ги прави щастливи. Добре, ако приемаме, че това е по-скоро някакво социално действие, което е, нали, отвътре навън. Нали, смисъл, ти виждаш Стоян Ставро и някак да не му завиждаш на Стоян Ставро, нали, този изполин на българското право и подкасти и така нататък. Мисъл, то е нещо, което ти проектираш навънка. И явно може да го проектираш в относително къс обсек, нали, смисъл, по-скоро на хора, които са ти под някаква форма, имат опцията да са близки. През човек са ти близки и така нататък. Хора, с които ти можеш да се идентифицираш. В такъв случай това е ли е нещо, което е по-скоро ефект от това, че сме изобщо социално животно? В смисъл, ако мога да си представим най-социалният човек на света, който, нали, комуникация не е нещо. Не се идентифицира той с качествена комуникация или с... Третата ни тема, не от дървинизъм. Давай. Абсолютно държа, си напълно си прав. Но беше само като част от изречение, не беше цялото. Тоест,
Ако приеме, че имаме най-асоциалното животното на света, примерно Любо, но алтернативния Любо, който просто въобще не го интересува никой около него, там ходи, копае си в градинката, прави си неща, грам не му пука. Ще той кажа, дали не визираш мен, ама аз не копая. Може да почнеш, ако ми завиждаш за това. Но ако този човек съответно има всичките други проявления на асоциалност, той способен е да изпитва в такъв случай и завист? Според мен не. Според мен не. Според мен завистта е феномен на междуличностната връзка. И даже аз ще кажа и това, което исках да кажа, всъщност това, което Фройд... Впрочем, може би и за завист за пениса трябва да кажем няколко думи, защото в психоанализата е много, много често свързана с завистта за пениса. Между половете, обаче. Завистта на жената. Завистта на жената за мъжкия пенис. Да. Не, за тая завист. За тая завист именно, говорим. Тя е по-важната завист. По-важната, по-концептуално значимата завист. Но... значи, това, което Лакан казва на много места, действително, той има една любима случка от Свети Августин. Една случка, която Свети Августин разказва в самото начало на изповедите на своята автобиография, където той казва, че наблюдавал малко дете, което наблюдава своя по-малък брат, който случи от майчината гръд. И Августин казва, у него... От това малко детенце, което още дори не може да говори, вече се виждаше този отровен поглед, който то хвърляше на своя по-малък млечен брат. Доста яко. И как е възможно това? Следолет. Как е възможно това, казва Августин, и това за него е доказателство, че в душата вече налице първородния грях, как е възможно то да завижда, след като неговият млечен брат, нали, който бозае от майчината гръд, прави това, защото иначе не би оцелял. И това е един момент, към който Лакан постоянно ще се връща, защото и в това се състои именно приноса на лаканианската психоанализа. Лакан ни казва, тук най-важният човек отсъства от разказа на Августин. Това е майката. Защото обикновено ние си представяме завистта като аз завиждам на някого за нещо, което той има. Но всъщност нещата са малко по-сложни. Аз завиждам на някого, защото този някого има в себе си обекта, който е причина на желанието на някой трети. Има някой трети, както в случая майката, който валидира, който признава, който желае онзи, на когото аз завиждам. И в момента, в който по-голямото дете вижда своето братче на майчината гръд, то осъзнава, че братчето е заело едно място, което принадлежи на него и което то вече няма. То се е лишило вече от него. Това е мястото на свръх задоволяването. Завистта е насочена към идеята, че другият е свръх задоволен, че другият не е кастриран за разлика от мене, че на мене нещо ми липсва, но на другия това нещо не му липсва. Аз наблюдавам детето и виждам как то е на майчината гръд и осъзнавам, че то е заело моето място. Че на мястото, където има едно свръх задоволяване, на мястото, където другият желае, тоест, малкото братче носи нещо в себе си, което очевидно кара майката да го държи в себе си и да го храни, и това нещо е у братчето, а не у мене. Тази ситуация, казва Лакан, е ситуацията, която подлежи в основа, която стои в основата на всяка завист. Тоест, желанието на другия, на един трети, който Лакан казва, че е големия друг, без който аз обаче не мога да съществувам. Защото замислете се, всичко, което малкото дете прави, то го прави, защото очаква одобрение от своите родители. И ако не бъде одобрено и признато, това е хегелианска идея, нали? Ако не бъде одобрено и признато от родителите си, то чувства собственото си аз като разкапано и като разкапващо се. То чувства колапс вътре в себе си. Няма кой да го поддържа. Защо няма кой да го поддържа? Защото погледът, и с малко ще кажа и нещо за това, погледът на майката е на друго място. Къде е?
върху по-малкото дете. Защо? Защото очевидно по-малкото дете има нещо, което аз нямам и което осигурява тази връзка с майката, която в случая е главният играч. Защото uh-huh. онова, към което ние се стремим, е другия, третия, големия друг. Не е играч, тя е рефера. Тя добре, е журито. Тя е рефера, да, ти си прав. Да. Рефера. Защото всяко големия друг е рефер по-скоро. Точно да. Така. Съревнованието е пред някой, който трябва да каже кой е спечели на това съревнование. Да. Така че тя е, в този смисъл е инстанция. Да. Добре, но ако си представяме, че вие двамата сте на самотен остров, просто така се е наредил живота, нали, подкаста не е потръгнал и съответно сте на самотен само остров. Само не връщаме. Обаче Стоян Ставро просто е придобил много блага. Мисъл, Стоян Ставро просто се е уял. Това е нали, друго нещо. Той има, лакомия. Нали, то това е ясно, че е и лакомия. То при тебе са всичките. Поход също така, има, но са само вие, така че не знам какво ще правите. Та, съответно, той има всичките блага на острова. Ти просто по-късно стигаш на острова, защото си с по-бавния транспорт и така се е получило. Но няма други хора на острова. Той вече е обживял целият остров, той има всичките блага на разположение и така нататък. И ти го гледаш Стоян Ставро, той не споделя. Той е ясно, че не споделя Стоян Ставро. И ти искаш тези неща. Ти си гладен, ти искаш да имаш заслон, няма заслон. Стоян Ставро има всичките заслони и достъп до тях. Нали, ти имаш нищо спрямо това, което той има. И съответно ти имаш абсолютно не чисто сърдечно желание към нещата, които той има. Това не е ли тогава завист? Тук искаш да махнеш третия човек ли, инстанцията? Така. Аз ще ти отговоря с един вид на Жижек. Супер. Ти не можеш си представиш всъщност това включване, което направи току-що, беше едно от най-добрите ти включвания ever, защото то дава. А те са много редки. То дава възможност и затова не е и за завиждане, между другото. Но това дава възможност за един великолепен вид. Да, бе. Един каубой попада с Синди Крауфорд на един самотен остров. И двамата са само той и Синди Крауфорд. Друго е. Не знам кой е, обаче. Разбира се, какво направил каубой? Ами опънал Синди Крауфорд. И след като опънал Синди Крауфорд, казал: абе, Синди, много си готина, ма моля те помоля за едно нещо. Вика, ми, окей, сигурно и харесал. Абе, я вземи моите тук, как се нече, тези ресничести, това, я ги облечи, да, да. Я облечи моето елече, я облечи моята шапка, взел някакъв въглен там, де пали огън в това и нарисувал тук едни мустаци. И Синди се чува и какво правиш, бе? И той се обърна и казва: абе, пич, ако знаеш кого забърсах току-що. Ще се похваля. Което какво значи? Че винаги другия, винаги ние адресираме, не, вица е страхотен, винаги адресираме някой друг, който е абстрактен, това е този, който Лакан нарича големия друг, но ние винаги сме пред неговите очи. Независимо дали го има или го няма. Ето виж, само двамата са и въпреки това се похвалваш пред някого. Ама ти може да си измислиш и Бог. Е, разбира се, естествено. Може да направиш въображен приятел. Това ти го каза, но то препраща към същия регистър, да, на, същия регистър на говорене. Аз имам, може ли, имаме ли време? Имаме, да. И имам още един въпрос. Още. Имам един отказ от Хладнокръвно на Труман Капоти. И после нещо за Снежанка и 7-те джуджета, обаче... Ще е по-модерно, само 7-те джуджета. Да внимават сторител. Само 7-те джуджета, да не, да. Имам един отказ от Хладнокръвно на Труман Капоти. Знаете, това е един страхотен документален роман, в който става дума за едно масово убийство в Америка през 50-те години, извършено от двама души. И малко след това, вече след като са го извършили, след като са тръгнали да бягат и така нататък, Дик и Пери, нали, това са двамата герои, стигат до едно място и ето тук има един пасаж. Там Дик видя мъжа. Беше негова възраст. 28-30 годишен и би могъл да бъде, цитат, комърджия, адвокат или чикагски гангстер, край на цитата. Какъвто и да беше, ясно бе, че познава сладостта на парите и на властта. Блондинка, която приличаше на Мерлин Монро, го мажеше с плажно масло, а той лениво протегна ръка и взе чаша леден портокалов сок. Всичко това принадлежеше и на него, и на Дик, но той никога нямаше да го има. Защо този мръсник има всичко, а Дик нищо? Защо трябва това нафукано копеле да има такъв късмет? Дик имаше власт само когато държеше нож в ръката си.
нафуканите копелета като тоя трябва да внимават, иначе той, цитат, може да ги разпори и тогава част от късмета им ще се разпилее по пода. Край на цитат. Но за Дик денят беше провален. Провали го хубавата блондинка. Той каза на Пери: хайде да се махаме от тук. Забележете колко гениално описана ситуация. Блондинката, която е другия, големия друг, който дава, маже с плажно масло и дава, валидира, признава. Онзи, който се радва на свръхзадоволяване, онзи, който не е кастриран, и същевременно Дик, който е същия като него, на почти същата възраст, бял американец, нали, и така, така, и на когото това му е отказано. И къде избива цялото това нещо? Разбира се, избива в това, че Дик имаше власт само тогава, когато държеше ножа. И във всеки един момент тия копелета трябва да се страхува, защото кръвта може да се разпилее, късмета му може да се разпилее по пода. Виждате как, както кръвта не, се едно да това. Само едно уточнение. Блудинката никога не е големия друг. Тя е голямата с другите. Или по-скоро другата с големите. Другата с големите. Голямата с другите е много... Да, това е друго. Голямата с другите и... Друг джанър. Току-що ли ти хубаво? Да, ами нека те слушах големия. Блондинката големия друг. Това е много джендер, извинявай. По-скоро трябва по някакъв начин да го... Дискутабилно е това, което казваш. Предпочитам да е другата с големите. Но за мен е много важно това насилие, което има в завистта, което се обръща, защото ти беше споменал по един друг повод, че всъщност кой е жертвата? Абе, не е само жертвата той, дето изпитва завист, а той, към когото е насочена завистта, може да е жертва. Със сигурност. Ето както в случая твоя пример беше точно такъв. То най-често той е директна жертва. Да, даже. Да, разминало му се е малко тук, но реално... В случая с Елин Пелин не е, в случая с Елин Пелин по същия начин, нали? Да. В смисъл... Да, кой е жертвата? Не е той, който изпитва завистта, а този, който всъщност е предизвикал. Поради което, между другото, и не знам доколко вие сте изпадали в такава ситуация, аз честно съм изпадал в това положение, в което не казваш нещо, т.е. похвали се с нещо. Какво става? Как си? Нали? Ти имаш с какво се похвалиш, но гледаш да не се похвалиш, защото всъщност може да станеш жертва на завист. Нали? Така. И това е някаква такава превенция на завистта, в която какво прави горе-долу съм. Нали? В България всички са горе-долу. Аз никога не казвам това. Е, примерно, какво казваш? Как? Все по-добре съм. Все по-добре. Аз това е по-скоро иронично. Аз не казвам не съм. Никога. Винаги казвам как си не съм. Не съм. Не, аз много мръзна това мъжото. Как си? Ех, не питай, само като чуя това съм. Еми да, просто... Това е как си? Предпазна... Супер! Това е неодървинизъм. Човек никога не е супер. Как си? Феноменално. Да, но очевидно не е вярно. Илюзиите на егото. Илюзиите на егото. Е, за това си говорим. Хората не му вярват. Затова не е станал жертва. Затова се чуди къде е това. Това е завист. Той вече е станал жертва. Нали каза, че няма завист в твоя свят? Нещо, което много рядко виждаш в света. Не би казал, наистина, че виждам често. Еми да, но в България, според мен, това е специална такава неодарвинистична такава концепция или по-скоро стратегия за справяне с завистта. Като питат как си, има нещо, което се похвалиш, ми нищо няма. Не защото питай. Действително, да, действително, или почваш да кажеш колко е зле работата, защото действително, ако станеш обект на завист, ти можеш да станеш и жертва на тази завист. Нали, мога да ти направят хиляда неща, да те урочасат дори, само като те погледнат. Точно така. Ти го каза, браво Стояне, за това, защото преди малко още Любо го каза, хвърлянето на око, завиждам, инвидия на латински, което носи в себе си глагола видо, виждам, но по какъв начин? Хвърлям лошо око, урочасвам. Нали, затова каза, да не те урочаса, това означава да не те види, да не ти фърли лошо око. Да не ти завиди. Да не ти завиди. Енвидия. Което показва до каква степен и нещо, което и Лакан акцентира, завистта е свързана с погледа. Това, че забележете в разказа в ситуацията на Капоти. Споменатия мъж е в визуалното поле на героя. Той го вижда и той му хвърля поглед. И това хвърляне на този поглед, на цялата ситуация, чашата портокал, сок, вижте детайлите, чашата портокал, блондинката, която го маже. Всичко това нещо е изключително конкретно. Той, както Стоян каза, то боде по някакъв начин субекта, който изпитва завист. Но и забележете най-накрая, финала. Денят беше провален. Провали го блондинката. И Пери и Дик казва на Пери: айде да се махаме от тук. Забележете, денят беше провален. От кое? Само от това. Защо? Защото някой друг
е на мястото, което аз трябва да бъда, някой друг се ползва от онова безкрайно, онова безкрайно блаженство, онази липса на кастрираност, да, която мен ме е засегнала, нали? Защото аз съм кастриран, аз съм оня, който духа супата, нали? А ето там има някакви, разбира се, това е фантазия. Естествено, трябва да кажем, че зависта е свързана с фантазия. Да. И между това е отношение, отношението ни към звездите, или дори на тях може да не им завиждаме, но ние много често си представяме, че те всъщност едва ли не се къпят в мляко и, нали, в мети, в мети мляко, нали, че те всъщност не страдат, не боледуват и така, нещо, което не е вярно. Разбираш, т.е. това са нашите фантазии, нашите проекции. Искам само преди да пристъпим там към финал, все пак да ви върна към един мисловен експеримент, защото няколко пъти казахме, че то е въпрос на сравнение, че е въпрос на някакво евентуално привидяна несправедливост, за, нали, някой има нещо, което аз нямам и така нататък, и така нататък. Ако отиваме в една крайност, където си представяме, че поради някаква причина се е случил света, в който имаме перфектна социална справедливост, нали, всички са равни, може са бедни, нали, да приемем, че всички са безкрайно бедни, обаче са равни. А, нали, не само по възможности, но и фактически. Смисъл, всички имат една чаша с вода, едно такова, един вентилатор отгоре, нали, един конкретен килим, нали, знаеш как работи. Се, исторически анализ правиш на миналия век в България. Просто реших да... половина на 19, на 20 век. Да, но, и, една, си представим, и една дозина пилци. Всички. Но си представяме, че, нали, дори нямаш елити. Да. Няма хора, които работят, нали, които имат достъп до Кореком, няма Кореком. Смисъл, всички имат достъп до едно и също нещо и така нататък, абсолютно равно. Един пет от сиво. В този случай може да си представим завист. Мисля, ели е завистта само субективното нещо в такъв случай. Дори когато са обективно всички равни. Аз мога да завиждам за маникюра. В смисъл, мога да завиждам за мустака, за окото, за всяко нещо. Нали, то това е такъв смъртен грях, защото винаги ще се намеря за какво да завиждам. Това ти като ме попита, завиждаш ли ми? Само ми кажи за какво. Нали, сега мога да изброявам, а ще изложа и себе си. Ще изложа така, че в частен разговор ще обясня, примерно, списъка с първите 10 неща. Тоест, нали, завистта според мен е изключително изобретателна. Нали, мисъл, стига да съм достатъчно, нали, така, благоразположен, т.е. да не ме боли нещо, да не съм несъстояние изобщо да завиждам, защото все пак трябва да имам някакво благосъстояние, за да завидя. Т.е. трябва да имам някакъв интелект. Аз не случайно това също си говорихме, този вездесъщ предварителен разговор, който е по-добър от подкаста, който правим, във всички случаи. Нали, но зрители те могат и слушати, само могат да ни завиждат за него. Еми, няма как. Гледах специално в Байгар балканските разказите, които трябва там да... Нали, исках да видя колко пъти е използвам думичката завист. Само 4 пъти. Само 4 пъти, в което, нали, да, не са, те 150 няма страници. И въпреки това, за мен беше учудващо как така Байганио Балкански не е завиждал толкова, или поне няма разказ за това. А леко ли не успял да си въобрази някакъв такъв, или да бъде свидетел на подобно, което направо не мога да повярвам, той като тебе, нали, в неговия свят няма от... По-скоро ми се струва, че всъщност... По-скоро ми се струва, че Байганио, как да кажа, той живее в един по-ниско ниво. Т.е. завистта в някаква степен предполага и някаква интелигентност, някаква способност да направиш сравнение. Мисля, че си твърде голям оптимист. Аз ти го казах. Ти си толкова тъп, че не завиждаш. Ами да, не, със сигурност има нещо подобно, защото това означава някакво смятане, пресмятане, някаква математика. Но има да се върнем на децата. Те децата помежду си завиждат. Какъв интелект? Еми, те вече са осъзнали себе си, примерно, видяли са, разбрали са тая ситуация каква е. Че в тая ситуация, да речем, има ползи. Какво е ресурса в нея? Кой го дава? Кой го конкурира? Това е нормална интелигентност. Поставям някаква сцена. Това е животинска интелигентност. Това е животинска интелигентност. Аз много просто отида да ям. И да съм. Защото за мен Байгане понякога е просто сърдечно прост. Нали? В смисъл, макар че повтарям думата прост. В някои случаи. Имал с пари, да, платил си. Ми. Тоест, това, нали, много хора казват, че е леко, в крайна сметка обича Байгане, колкото и да го критикува, квато и антиподна фигура да вижда в него. Но в крайна сметка, нали, той е европеец, ма не до там, реално, нали, е нещо, което може да обикнеш дори. Нали, смисъл, наистина. Защото той в него наистина няма тая интелигентност, която може да го направи. Може би като почва да отива на избори, малко по-увеличава тая интелектуална... Това е втората част на книгата. Да, не, негативен агент. Дава, да, но там вече, колкото по-интелигентен си, толкова по-опасно злобен, т.е. толкова по-силна завист може да изпитваш. За мен това искам всъщност да покажа, тази функция, която очевидно е пропорционална, нали? Т.е. колкото по-интелигентен ставаш, според мен, толкова в повече измерения може да завиждаш. Толкова повече може да завиждаш, ако щеш, не само качествено и количествено. Така че в някаква степен наистина за мен завистта е свързана с определено знание. Нали, защото аз мога да не знам точно за кого те завиждам. Мисля, откъде знам, че тая блуза примерно струва 5000 лева.
В момент, в който ми кажеш, нали, разбирам, там пише нещо, някаква, да не казваме сега, тук е продуктово позиционирано. И аз си казвам, оу, той носи такава блуза. Нали, смисъл, очевидно, споделям някакъв добре, контекст. Е, добре, но някои неща си виждат. Някои неща, нямаме нужда от знания, за да знаем. Нали, мазератито се вижда, трудно човек мога да го скрие. Пак трябва знаеш какво е. Ако никой не си вижда от такава кола, извърш от някаква, дай да не казвам, държава. Нали? Добре, но това противоречи на идеята, че завистта малките деца изпитват завист. Те се радват на нещастият на другите. Тяхната е много рудиментарна. И могат да... Рудиментарна в смисъл на това, че тя е структура определяща за отношения, които се развиват по-късно. Но и те имат интелектуалност. И може все пак да идентифицират несправедливост. Нали? Това сме го цитирали 200 пъти покрай макаците. Нали? Смисъл, имаше този експеримент с двете маймуни, където на едната, нали, като направи едно действие, дават грозде, на другата също дават грозде. По някакво време, като направи също действие след няколко пъти, нали, и дадат нещо друго, тя е бясна, защото има несправедливост. Несправедливостта не е ли път и към това нещо? Към кое? Към потенциално завист. Мисля, да видиш, че нещо, ти биваш ощетен за сметка на някой друг. Някой друг е получил нещо друго, което ти нямаш, съответно. Това е път и към завистта. Говоряки за животни. Не, защото според мен не е поне. Аз пак ще кажа, за да се осъзнаеш като аз, ти трябва подкрепа от някой друг. Това е отношение, което предхожда отношението с другите, така да се каже. То е фантазматично отношение. Тук става дума за фантазии, които ние имаме като деца. И завистта е заселена именно там. Мелани Клайн, за която нямаме време да говорим, но аз се споменах просто като име, тя е голямата, една от големите теоретички на завистта. Тя, впрочем, има една такава книга, която се казва Изследвания върху завистта и благодарността. За нея благодарността е обратното на завистта. Mm-hmm. Колкото повече завистлив си, толкова по-малко благодарен си. За това, което имаш. И толкова по-малко щедър си, да. Тя казва, че ние трябва да сме благодарни, и това означава да приемаш добрите обекти вътре в себе си, да си щедър и така нататък. Няма значение. Въпросът е, че Клайн казва, детето завижда на добрата гърда, която миналия път стана дума, това е гърдата, която храни, заради самото това, че то си представя, разбира се, че тя е една така свръхизобилна гърда, която има любов и мляко. Те са две гърди, през цялото време искам да те кажа, защо е. Една е. Ма те и мъжете, винаги се съсредоточават върху нея, има изследвания върху това. Винаги и жената казва, я и другата малко, че тук да не се сърди. Ще ми споделиш ли това изследване? Отделен подкаст. Отделен подкаст. Това е важно, може да кажа между друго. Бих изследвал това изследване. Би го репликирал. Би го репликирал. Въпросът е, че Клайн казва, със самото това, че гърдата храни, детето си представя, че у нея има едно безкрайно количество мляко и любов, тя вече се превръща в обект на завист. И това е фантазматично отношение. То се разиграва между детето, забележете, и гърдата. Дори майката още я няма тук. Защото гърдата е първия обект, с който ние се сблъскваме. Да, окей, знам, че съм индоктриниран, обаче ако трябва да проследяваме нещата, в край сметка ние винаги стигаме до там. До началото на нашата социалност. До първата социална връзка. Тя не е толкова връзка. Индивидуална. Различ, както аз стигам до животните. Не, нищо. Който откъдето. Ето стоя пък казва, тя не е толкова индивидуална. Да, така е, според мен това действително. За него човека не съществува, само правото веднага. Човек е конструкт. Човек е конструкт, само лицето. Аз мога да не говоря, ви знаете всичко за мен. Ей, че си убити. Веднага си убити. Напротив, само ще кимам, виж, на плейбек. Говорете, давайте. Завидяни на шегите това. Да, завидяни на шегите. Вижте, аз предпочитам, нали, много по-широко да видя човека, а не само в отношението му към гърдата, аз главно га. Да, разбирам това, но определено има много по-голям, много по-голям контекст и според мен е точно знанието много... за това, което друга има. Аз трябва да разбера, че той го има. Тоест, и това знание не е в рамките на семейството. Може би почва от там по някакъв начин, но не мога да съгласа, че това е единственото знание, с което почвам. Аз все пак имам знание как да се движа мозъка ми, задейства толкова много процеси. Кой има знание как да се движи? Нямаш знание. В самото начало какво знание имаш? Децата са некоординирани. Така се каже, програмирано. Ма не е програмирано, то се програмира. Да се движа, за да почне да се движа. То се доизгражда. Не е програмирано предварително. Не, способността да се движа е заложена в заложена, тялото, но не е изградена. Не ми трябва семейство да се движа. Даже не ми трябва и гърда да се движа, както много, нито пък да ям и да завиждам. Ще умреш. Има много ако хора, нямаш гърда, ще умреш. Как ще ядеш без стояна? Стига ти пък, гледай, интелигентен човек си, какви почва да ги плещиш. Ма как ще оцелее човека? Как ще оцелее човека, ако няма гърда? Айде, кажи ми го. Има биберони, има всякакви неща. Биберона не е ли заместник на гърда? Една,
там всеки може да се дъвчи биберона и това е. Ма той, тоест, ма, и пак ще има, биберон, и пак ще има право, разбираш ли? И пак ще има право. Е, добре, тоест, стигнахме до това, че... Не, това искам да кажа, че няма не, гърди, това е много изолирана, така се каже, детска стая. Нали, доста тъжна детска стая, нали, в която аз мога и да не влеза. Нали, и пак ще бъда човек. Тоест има и други стаи, освен детската стая, в която тая гърда ма е кастрирала. В смисъл, да, разбирам, кеф има Фройд, но не съм офен, съжалявам. А, както и да е, това не е толкова срещу анти или про на Фройд. Става просто по-скоро за това, че... Възпали се. А, не, не, ти се възпали се, разбирам. Както и да е, но... Ими, аз не възпалих тебе. Да. Вижте, само не влизате в детски стаи. Само не макастрираш, какво се довърша. Няма в детски стаи. А искам да кажа, че това, което ти спомена, всъщност, може би е в основата на много пороци, не само на този, смъртни грехове, а именно достъп до определени ресурси. Нали, както и лакомията, когато си говорихме за нея, беше някаква такава хиперреакция, някакво изкривяване в отношението и към някакъв ресурс. Нали, аз знам, че това нещо ми трябва да оцеля и почвам да развивам някакво отношение към него. Алчността е абсолютно така. Също, да. Нали, похота, какво е? Нали, така че леността, не знам там какъв ресурс. Ресурса е нищо да не правиш. Ай, ще го видим, ще го мислим. Да, абсолютно, но отношението ни към ресурсите по някакъв начин се е бъгнало, нещо се е счупило. В случая, това, аз съм видял, че тези ресурси не са мои и вместо да се боря за тях, което е чиста агресия на двама алфа машкари или алфа женкари, няма значение, са борят, нали? Да, алфа женкари. Вече няма алфа машкари, има само алфа женкари. Не го ли знаете този вид? Заради зависта към пениса, аз сега ще кажа нещо. Добре, и поради тази причина, всъщност, аз вече счупвам, нали, вече нямам рационално отношение. Вместо да търся победа, нали, в която аз да победа, или пък някаква обща заедно да си разпрелим някакъв договор, обществен договор, по какъвто и да е. Дори писмислиш се като Хобс, оптимислиш се като Русо, няма значение. Някакъв договор да се разберем нещо за тези ресурси. Нали, и третия вариант е точно зависта. Абе, майната му на всичко, нали, трябва да ги унищожим тези ресурси, като не могат да са мои. Нали, това е последното. Нали, или ги взимам, нали, го унищожавам, това е никаква завист, просто минавам през него, нали, чиста агресия, договаряме се по някакъв начин, или просто унищожавам това нещо и всички умираме. Добре, а Стояния, защо не го мислиш от тази гледна точка? Това не е последното, това е в началото. И именно за да не се случи това, се минава към договор. Договор е спасение. Да, и от това... двете страни. Да. И той от двете. И при Хобс го има. Да, но там всеки срещу е вълк. Нали, то по-скоро изяждам тебе, за да. Ема... Да имам ресурсите, ама, ти. Ама ти взема, мога да ти взема жената, ти взема кравата. Докато при завеста го убивам, нали? Както каза, ти искам мъртва кравата, не искам да я взема. Е, добре, малко по-различно. Да, окей, окей. Малко по-различно, по-различно, но е, ефектът е същ, нали, за тебе е същия, ти губиш. Ще те пречукам тебе и ще ти взема кравата, но тебе ще те пречукам. Да. Добре, да. Варио, искаш ли да завършиш с малко положителна нотка? За завистта, за пениса искам да завърша. Разбира се. Е, Люба, това е изключително важно. Трябваше да почнем. Не, аз няма да се впускам в подробности. Тази, тя не, е... Не, кажеш ли за ануса сега, смисъл, защото това беше минали това епизод. Не, няма, минали okay. епизод е ануса. Защото двете неща в един епизод не. Сега от друга страна... Следващия, за похотта. Следващия. Добре. Психоанализата е станала известна с това понятие. Трудно бихме избягали да говорим за завист и да не кажем за завист, за завист към пениса. Пина сенби. И разбира се, това трябва веднага да се каже една изключително каверзна, изключително проблематична област, в която психоанализата се спуска. Най-напред със самия Фройд, но далеч не толкова еднозначно в развитието на психоанализата след Фройд. Всъщност, за какво става дума? Така наречената завист към пениса е елемент от... Едиповото отношение и елемент от конструирането на женската сексуалност или по-скоро от концептуализирането на женската сексуалност. Отначало Фройд, нали, смята, че детето от мъжки пол се развива по същия начин, както се развива детето от женски пол, но очевидно това не е така и той постепенно си дава сметка за това. Няма да влизам подробности. Какво ще кажа само? В един момент, когато се осъзнава половата разлика, у момчето се поражда кастрационен страх от това то да не бъде кастрирано от бащата и така нататък. Едиповата ситуация. Докато у момичето се появява идеята, че то вече е било кастрирано. Че то вече е родено, увредено. И разбира се, то насочва омразата си към майката, която го е родила увредено. Защото го е родила така, защото на него да му липсва нещо, което на определени представители не им липсва. Именно фалоса или пениса. Има разлика между двете. Фалоса е символично понятие, пениса е реалния орган. Няма значение. Впоследствие обаче, тъй като детето от момичето
разбира и осъзнава, че самата майка е кастрирана, защото самата майка е като нея същата и лишена от пенис, то пренасочва интересите си към бащата, очаквайки, че бащата ще го дари с пенис. Как става даряването с пенис? Като му направи дете. И всъщност това е основната фантазия, която движи малкото момиче по отношение на бащата. Бащата да стане баща на дете, което тя ще износи в отробата си. Електра? Електра комплекс, но това е... Да, това не е от Фройд. Това не е от Поп. Това е ужасно. Не е ужасно. То е проблематично, но ако човек се замисли, ще види, че вие си двамата почнахте да пита водата, какво ви преседна, пресъхна ви устата. Ма не бе, Любо, ти наистина не знаеш, има толкова много истории за момичета, които се държат, казват, аз ще бъда принцеса, ти ще ми бъдеш мъж и така, те искат да се женят за баща си. Може би в Южните щати, не знам смисъл. Не, това е много често разпространено, има много често фантазии, има рисунки, има така, това е реалност, която е емпирично валидирана. Въпросът е, че тук пениса и детето се успоредяват символично. Те стават символични еквиваленти. Както лайното с парите, то впрочем лайно, пари, дете, пенис, всичките те могат да се подредат в една релация. По същия начин момичето приема пениса, получава пенис от бащата, като износи неговото дете. И всъщност Фройд казва, жената има тази завист към пениса се появява по два начина. Първо, като желание да имаш пениса вътре в себе си, т.е. да имаш дете от бащата. И на второ място, по-късно, когато е станало разкачването от бащината фигура, в насладата от пениса. В факта, че жените се наслаждават на пениса. В факта, че има едно изначално отношение на наслаждение, не в лаканианския смисъл, в простия смисъл, на жената, която тласка жената към пениса. Всъщност, всичко това и едното и другото се възприемат от фройдизма като своего рода компенсации за лишеността на жената от пенис. И Фройд казва, в този комплекс за мъжественост, в желанието на жените да изпъкват, в желанието да бъдат над мъжете, в желанието на жените да доминират, всъщност се корени тази завист към пениса. Сега, знам, че тук една феминистка би казала ужасно. Това са ужасяващи неща. Аз казвам, че тезата, просто си ужасни. Тезата е проблематична, но ако се замислите, ще видите, че всъщност тя се фиксира върху нещо, което е уникално за човешкото общество и за човешката сексуалност. Именно ролята на фауса. И факта, че как се осъзнава междуполовата разлика. Това е нещо от изключително значение за едно малко дете. Как то разбира разликата между половете, как то си представя разликата между момчето и момичето, защото ние е ясно как си я представяме или си мислим, че си я представяме. Ама едно малко дете, което е още на 5-6 години, което няма това фоново знание, как то навлиза в тая разлика? Как на него да му обясниш, че ето момиченцето, нали, ходи до туалетна, клекнала, ти ходиш право и то пита защо? Ами защото той има нещо, което ти нямаш, а добре, защо аз го нямам. Нали, виждаш ли, това са въпроси, които изпълват детското въображение и несъзнаваното, разбира се. И там работи несъзнаваното. И от тук всъщност идва тази еднопосочност на завистта. Да се върнем към темата, че ние може да разберем защо едно момиче, хайде една жена, завижда на един мъж, на едно момче, но не може да разберем обратното. Нали, т.е. за какво да завижда пък един мъж на една жена? Нали, това със сигурност неща. Мъжът може да завижда на мъж, това е проблематично. Да. Защото той си има всичко, разбирай, пенис. Да. Нали, тази обсесия на... Или фаус. Да, тази обсесия на Фройд към пениса, не само, нали, винаги е била проблематична, но не мога да не му призная, че нали, може да се види в много места. Нали, в смисъл, какви са първите, така да се каже, обекти на изкуството, които имаме. Нарисувани елени и фалоси. Точно, то си е супер. Нали, какво, къде, пише ели, какво си и да бягаме. Нали? Да. Ако мога да нарисуваш, да, още по-добре. Нали, смисъл, това е фалоцентризъм на цивилизацията, на културата. Да, така че има го това нещо, със сигурност. Нали? Mm-hmm. Сега, аз не бих го преекспонирал до такава степен, но защо пък да не го дръпнеш наистина в този му размер, в който става проблематичен? Нали, какъв е размер? Аз го казвам като ми достатъчен. Аз го казвам като по-скоро скандализиращо, защото от феминистична гледна точка това е много, много, много проблематично. Да, много проблематично. Веднага ще скочат и те са скачали и продължават да скачат феминистките. Което е окей, става дебат. Може да видя защо. Но ще кажа,
че той, първоначалните жени скоч... аналитици, и мъже скачат, разбира се, мъже скачат. Първоначалните жени аналитици се отнасят много така скептично и те самите полемизират с Фройд, но той не се отказва. Той не се отказва от тази идея, въпреки че тя търпи така модификации в неговото творчество. Но пак казвам, тя насочва към междуполовата разлика. Това е големият въпрос. Въпросът за произхода и за междуполовата разлика, който структурира тези две различни части на човечеството, мъжете и жените. На нас ни се струва нещо много просто, но всъщност това изобщо не е просто и всъщност това е цялото ни несъзнавано и целият ни фантазматичен живот работи в този регистър. Не съм сигурен обаче, че това нали, е достатъчно силно, за да породи завист, защото да речем, аз не бих сега се опитвам нали, това, което си говорим, да си обясня през завистта, примерно желанието на една жена да стане мъж през нали, транссексуални практики. Там не, по-скоро тя се припознава не, от самото начало да, като не мъж. Не е завист. Да. Просто идентичност. Е завист, по-скоро е някакъв... Да. Сега, как е конструирана тази идентичност, да. Вече е друг въпрос. Тоест, още повече пък има нали, матриархални такива общности, в които със сигурност липса на пенис е било нещо много важно. Нали, защото майката може да е нали, тази фигура, която определя нали, нормата. Но се исторически каже, те са преди патриархата обаче. Тоест, патриархата тук има... Кой на когото да завижда, може би има много голямо културно значение, къде точно сме попали. Нали, поради значение, каква причина, да. Тоест, нали, това просто така се е случило. В тая детска стая е такава гърдата, ама в другата може да е друга и може да не е гърда, ами да е нещо друго. Та въпросът е, нали, наистина, това е малко културно обословено, разбира се, нормално е всичко почти. Но ни дава възможна структура, чрез която да мислим между човешките и междуполовите отношения, защото от друга страна, съгласете се, съперничеството между мъжете и жените далеч не започва просто от 20 или от 19 век. То е дълбоко в някакъв смисъл заложено в културата. Това, че те постоянно се разминават едни спрямо други. Факта, че, както Фройд казва, никога не е ясно какво иска жената. Нали, че жената от друга страна се чувства извадена от този свят. Нали, тя стои вътре, мъжете са навън, нали, това вътре, вън, тази диалектика на външно и вътрешно, на силно и слабо, на пасивно и активно. Фройд казва даже на едно място, един от етапите на разгръщането на Едиповия комплекс при жената е това, че тя самата преминава от активна позиция, клиторна мастурбация към пасивна позиция. Тоест, и между другото, от тук може да се види как жените валоризират клиторния или вагиналния оргазъм. Нали, има позиции, в които казват, ама то с клитора е много лесно, нали? Ама аз се опитай иначе да ми дадеш това, което, от което аз имам нужда. Нали, а вагиналният оргазъм е пасивен, той е абсолютно пасивен. Там жената няма никаква водеща роля, нали? Защото в другия случай тя може да си. Сега, говорим в контекста на гениталното съвкупление, нали, на ординерния секс. Но така или иначе, има такива приплъзвания, има такива диалектики. И те именно препращат към това, пак казвам, към този въпрос. При едните е така, при другите е така. Защо? Този големият въпрос, защо на човешката сексуалност? Защо има такива и такива? Сега не ми казвай заради гените, хикс, игри, хомозоми. Това е ясно. Това е ясно. Въпросът е как това се отразява в нас и как това ни прави хора. Защото човекът от мъжки и от женски пол е нещо много по-различно от маймуната от мъжки и женски пол. Мисля, че се съгласите. В смисъл, по-различно е. Много по-различно е въпрос на дефиниции. Пак, нали, смисъл, зависи какво е много по-различното. Отирахме в друга тема, хора. Отивахме в друга тема. Чакай да остая. Бе, вижте, Валю извади подцинкованата кофа с пениси и я сложи на масата. Имаш предлагам, и клитори. Предлагам, нали, за да прочистим отново нали, носоглътката, да минем към естествено Снежанка и 7-те джуджета. От двете там. Не, те Снежанка и 7-те джуджета, това е емблематична фигура на зависта, нали, мащехата. Аз нямам за четене в случая, защото четенето е огледалце на стената, кажи ми коя е най-прекрасна на света. И огледалцето прави три неща. Синди Кроуфорд. Първо, огледалцето я показва самата нея, защото тя, нали, постоянно гледа самата себе си. На второ място, огледалцето я показва другата, която в едно и също движение, която има нещо повече. И това нещо повече води до това, че Злата Мащеха залинява. Защото, забележете, има много такива жени, които са прекрасни, обаче нещо малко е достатъчно за да ги обърне. Нали? Нещо малко може да те заличи напълно. По същия начин, както в героя на Капоти, който, забележете, блондинката провали деня.
Нали, нещо малко, което обаче преобръща всичко и цялата ситуация. И на трето място, огледалото казва коя каква е. Той е този голям друг, който всъщност, този рефер, Стоян много правилно каза, този рефер, който казва ти си такава, обаче ето тя е така, така. Забележете, този великолепен образ на народното творчество всъщност ни показва цялата тази триангуларна диалектика на зависта, защото зависта е аз, ти и другия между нас. Другия, който гледа към тебе. Аз гледам към тебе и ти завиждам. Защо ти завиждам? Защо ти фърлям лошо око? Защото всъщност някой друг гледа към тебе. Погледа на другия не е към мен, а е към теб. И това е онова, което ме яде отвътре. Снежанка и съм те, джуджета. Снежанката яде отвътре. Не, аз няма да ви кажа какво се замислих, ама... Айде, кажи. Абе, за детската стая на C7 джуджета, нали, едната карта. Не. Представяш си колко тъжна е стоя. Може да са 7 джуджета. Само, че искам да ти кажа, че гърдата могат да са 3. Аз съм виждал снимки. А, добре. Няма да ги качвам. Как да са 3? История на 7-те джуджета. Не си ли виждала снимката на три гърдата жена? Е, тя е много известна, бе, как? Тото Рикол. Класика. Между другото, вече през епизод може би споменаваме за три гърди и Тото Рикол. Не знам как се получава това нещо. Това е поредната фантазия. А, добре. Разбира се, това е в нас. Добре, извадихме пенисите, нека ги приберем вече и нали, да направим един логически завършък на цялото нещо. Възможно ли е? Ами, нямам идея дали е възможно. Мисля, че завършка се случи преди около половин час, така че просто може да кажем едно мерси на хората, че бяха с нас за цялото изживяване. Целият ролър коустър, който беше изпълнен с завист и пениси. Добре, хора, благодаря, че бяхте с нас. Ако искате да им подкрепите или съответно искате да са част от нашето общество под една или друга форма. Вече не мога да говоря. Фермата на животното. Завиждайки на Валю, вече не може да нямам думи. Нямам този лексиков запас. Не, долу. Да, ако решите да ни подкрепите, може да отидете на racio.bg, /support. Там има достъп до плащане през PayPal или Patreon. Съответно, може да ни подкрепите по този начин. И чрез Patreon имате достъп до нашия Discord сервер, където гледаме да не си говорим толкова много за пениси, но не винаги успяваме. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.